Здравейте хора, аз съм Пламен, а вие отново сте в моя канал. Днешното видео, както сте разбрали от заглавието, ще бъде на тема 2017 Winter Свети Валентин. Да, знам, че правя това видео много късно, така че да, знаете, че утре е Свети Валентин и за това реших да направя едно видео за Свети Валентин. Да, да, знам, че го правя твърде късно, но просто изтрих си програмата, нямах възможност как да я сваля. Тя се нарича мисля, че така, така хора, извинявам се за запазата, но трябваше да се сета как се казва програмата ми. Тя се казва Filmora. Ако не знаете, това е Filmora, с което слагаш такива знакове, слагаш снимки. Така, който я знае, може да пише до в коментарите. Да, без повече да поръщолявям, нека да променем към самото клипче. Това беше клипът от мен, ако ви харесва, знаете какво да правите, thumbs up и се абонирате за моя канал, нека да постигнем 100 000 сабскрайбера и не забравяйте да ме следвате в социалните ми мрежи, като Facebook, Snapchat, Instagram, Musical.ly и към Facebook страниците ми, може да я лакнете. Да, това беше всичко от мен за днес, чао и ще се видим в следващото ми видео.